Стартираха двубойте от новото първенство в областната група на Врачанско и през тази година дивизията е разделена на две, северна и южна, с по 10 тима, които ще играят всеки срещу всеки в два полусезона. Победителите в двата потока ще определят в финален матч шампионът на областта. В първия кръг на южната група футболистите на Мездринския Локомотив 1929 загубиха с 1-4 при гостуването си на Строител Конино. Хрисимир Николов се отчете с хет-трик за успеха на домакините, а Веселин Йолов добави един гол. Дилян Маринов реализира попадението за пиратите. Главният съдия Илиян Маринов дигна само един жълт картон на играч от Строител. Околчица Моравица пък отстъпи на Скала Зверино с 0-3 на изкуствения терен в Мездра, където играят мачовете си моравчани. За гостите от Зверино точни бяха Владимир Стоянов, Емил Манолов и резервата Кристиян Иванов. Останалите резултати от първия кръг в южната група: Искър Роман Миньор с Гориград 8-0, Ботев Попица Торпедо Борован 2-2 и Ботев Криводол Чавдар Бяла Слатина 3-1. В първия кръг на северната група се игра дербито между Манастирище 2000 и актуалния шампион Огоста Хайредин. Домакините се наложиха с 2-1 с попадения на Петър Стойнов и Ангел Петров. За гостите точен бе Ивайло Данчев от Дуспа.